Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Еврокомисията пита България за сделката с турската компания Боташ за доставката на природен газ. Съмненията са за възможни нарушения на правилата на Европейския съюз за конкуренцията. България, Румъния и Турция започват противоминна операция в Черно море, съобщи военният министър и добави, че инвестиционната програма за отбрана ще бъде преработена основно. Остава тежка ситуацията в Газа. Очаква се отварянето на египетския пункт Рафа, за да премине хуманитарната помощ за ивицата. Близки приятели на жестоко убитата и захвърлена в куфар Евгения се събраха час преди финалното дело с искане за справедливост. Днес процесът приключва на първа инстанция. Ед Ширан идва в България през август до година с супер успешното си шоу. Hey Bulgaria, I'm going to be coming to the Vasil Levski Stadium. I hope I said that right. In summer 2024, this is going to be my first show in Bulgaria and I cannot wait. Започват обедните новини. Добър ден! Европейската комисия е изпратила въпроси към Булгаргаз във връзка с газовата сделка с турската компания Боташ. Това заявиха за БНТ от Министерството на енергетиката. Отговорът е след наше запитване с каква информация разполагат във връзка с появили се публикации в медиите, че Европейската комисия пита за сделката, сключена от служебното правителство през януари. От самата компания потвърдиха, че са получили писмо от Брюксел и че ще отговорят в срок. През юни стана ясно, че Министерството на енергетиката е започнало пълна проверка на целия процес, при който е сключено споразумението между Булгаргаз и Боташ за покупко-продажба на природен газ. Какво е показала тази проверка и какво всъщност е договорила България с Боташ? Темата следи репортерът ни Цветелина Катанска. Цвети, здравей! Добър ден! Първо трябва да уточним какво наистина са сключили двете държавни компании на България и Турция, Булгаргаз и Боташ. По информация на Министерството на енергетиката, до този момент не е сключен договор между тях, а единствено споразумение за бъдещото сключване на договор с следните параметри. Булгаргаз ще има достъп до турската газова мрежа, както и до 5 от 7-те терминала в Турция за втечнен газ, по който ние да получаваме синьо гориво за 13 години в общ обем 1,5 милиарда кубични метра. Припомням, че в момента България потребява годишно около 2 милиарда кубични метра, като половината се осигуряват по дългосрочни договори с Азербайджан. Днес от Булгаргаз разпространиха свое съобщение, в което не се споменава името на турската компания Боташ, а единствено, че са получили въпроси от главна дирекция конкуренция на Европейската комисия и ще отговорят в срок за сделки, които са сключвани през последните години. Припомням, че главна дирекция конкуренция следи дали се спазват пазарните правила, както и изискванията на свободния пазар на територията на Европейския съюз. От Министерството на енергетиката са направили проверка на даденото споразумение между Булгаргаз и Боташ. Не са открити нарушения към този момент, не са предавани данни на прокуратурата, а е предаван единствено доклад към Народното събрание и Енергийната комисия. Това е за сега, колеги, по темата. И Цвети, за включването. 20 камиона с вода, храна и лекарства чакат за влизане от Египет в Газа през граничния пункт Рафа. Днес се очаква пунктът да бъде отворен след спешния ремонт на разрушените от бомбардировките пътища в района. На този фон тази нощ в Тел-Авив и в още няколко израелски градове имаше сирени за възможни ракетни атаки. Не се съобщава за пострадали или щети. От друга страна, кадри са запечатали горящи снаряди в нощното небе над Газа и пожар в далечината край града. Израел разпореди евакуация за жителите на пограничния северен град Кирят Шмона в близост до Ливан. Вчера при експлозия там бяха ранени 3 души, сред които и 5-годишно момиченце.
Продължават дипломатическите усилия за деескалация на напрежението в Израел и ивицата Газа. След като се завърна от посещение в Израел, президентът на Съединените щати Джо Байден направи връзка между случващото се в Близкия изток с ситуацията в Украина и поиска нов пакет спешна помощ в размер на милиарди долари. Председателят на Еврокомисията фон дер Лайен предупреди, че съществува реален риск от разрастване на конфликта в региона. В Кайро днес е британският премиер Риши Сунак. Генералният секретар на ООН Антонио Гутериш също обсъди кризата с висши египетски представители. В реч от овалния кабинет в Белия дом Джо Байден се обяви за допълнителни разходи в размер на десетки милиарди долари за Израел и Украина, подчертавайки, че подкрепата на Съединените щати е от решаващо значение. Искането за спешно финансиране към Конгреса се очаква да бъде около 100 милиарда долара през следващата година. В изказването си Байден направи връзка между бойците на Хамас и руския президент Владимир Путин. Хамас и Путин представляват различни заплахи и двамата искат напълно да унищожат съседна на тях демокрация. Съществуването на Хамас цели унищожаването на държавата Израел и избиването на евреи. Хамас не представлява палестинския народ. Хамас използва цивилни палестинци като жив щит и невинни палестински семейства страдат заради това. В реч в института Хъдсън във Вашингтон председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен посочи, че диалогът между Израел и неговите съседи трябва да продължи, но предупреди, че съществува риск от разрастване на конфликта между Израел и Хамас. Видяхме гняв по улиците в целия регион, така че риск от регионално разпространение е реален. И точно това се опитва да постигне Хамас. То може да провали скорошното историческо сближаване между Израел и арабските му съседи. От Кайро генералният секретар на ООН Антонио Гутериш призова за незабавно прекратяване на огъня между Израел и Хамас. С египетския външен министър Гутериш обсъди начините за деескалация. Не е възможно решение без създаването на независима палестинска държава редом до Израел с взаимна гарантирана сигурност и в съответствие с международните резолюции и споразуменията между двете страни. Гутериш призова Хамас за незабавно и безусловно освобождаване на взетите заложници, както и да позволи влизането на хуманитарна помощ в Газа. България, Румъния и Турция започват противоминна операция в Черно море. Това съобщи военният министър и добави, че инвестиционната програма за отбрана ще бъде преработена основно. Тодор Тагарев участва в международна конференция «Спечелване на мира в Украина» във военния клуб. Той съобщи още, че ще се увеличи многонационалната бойна група на НАТО у нас. Включваме сега Николай Минков с още подробности. Ники, добър ден! Добър ден! Министърът на отбраната Тодор Тагарев заяви, че България остава твърда в подкрепата си към Украина в рамките на форума, който продължава и в този час. Освен това, той посочи, че нашият ангажмент към усилване на военното присъствие на НАТО по източния фланг също става непроменено и в този контекст ще се увеличи многонационалната бойна група, която в момента е базирана в база Ново село от 1000 души на около 1400. Той уточни, че за да се случи това, се водят преговори с още една съюзна държава от НАТО, която е изявила желание да се включи в бойната група с въоръжение, техника и личен състав. И след като това стане факт, батальонната група ще прерасне в бригада. Другата новина, която съобщи Тодор Тагарев по време на форума, е, че е в напреднал стадий подготовката на мащабна противоминна операция в Черно море в отговор на засиленото военноморско присъствие на Руската федерация в изключителната економическа зона, не само на България, но и другите държави, като Румъния и Турция. Вижте какво каза още Тагарев. С колегите от Турция и Румъния работим за създаването на за стартирането на противоминна операция. И около 2 месеца работихме без тази информация да е публична. Вече е публична. Остават за уточняване на някои малки детайли. И аз лично разчитам, че в близко бъдеще тази операция ще бъде стартирана, което ще допринесе както за по-високата сигурност в нашите териториални води и изключителната икономическа зона, така и за износа на зърно от Украина, което е изключително важно не само за Украина, и въобще за сигурността на изхранването в голяма част от
в голяма част от света и съответно би имало принос за решаване на тези проблеми, които вече отбелязах. Посланникът на Съединените щати в НАТО Джулиан Смит, която е гост на днешния форум, даде висока оценка на подкрепата, която България предоставя на Украйна и заяви, че Съединените щати ще продължат своята подкрепа не само за Украйна, но и за Израел. Благодаря ти и на теб за включването. Морските ни специални сили демонстрираха уменията си в деня за високопоставени гости, който се провежда в авиобаза Чайка в рамките на националното военноморско учение с международно участие БРИС 2023. Представено беше овладяване на малък плавателен съд за охрана на базов район, обезвреждане на терористична клетка и унищожаване на брегови команден пункт и извеждане на сили от крайбрежен район по въздух и вода. В демонстрацията участваха вертолети и катери на военноморските сили. Сред VIP гостите бяха заместник министърът на отбраната Атанас Запрянов, заместник началникът на отбраната генерал-лейтенант Михаил Попов и командирът на военноморските сили контрадмирал Кирил Михайлов. Делото за убийството на Евгения Владимирова, намерена в куфар, приключва днес. Прокуратурата поиска доживотен затвор за Орлин Владимиров и между 15 и 20 години затвор за баща му Пламен Владимиров. Преди днешното заседание пред съдебната палата отново се събраха близки и роднини на убитата, за да поискат справедливост. Още подробности ще научим сега от Карина Караниотова. Здравей! Здравейте, делото в момента продължава, но някъде до около час. Вече ще знаем каква присъда получават за убийството на Евгения извършителят, нейният съпруг Орлин Владимиров и соченият за негов съучастник в престъплението, баща му Пламен Владимиров. Както вече казахте, прокуратурата поиска доживотен затвор за Орлин Владимиров и между 15 и 20 години затвор за неговият баща. Съучастникът. Прокуратурата каза днес отново пред съда, че престъплението е извършено абсолютно умишлено и че Евгения е страдала и че е била задушена, а не както на предходното заседание Орлин каза, че е станал инцидент и тя си е ударила главата. Адвокатът на семейството пък поиска доживотен затвор и за двамата обвиняеми. В момента тече неговата финална пледуария и се очаква в момента и защитата на обвиняемите. Както казахте, вече още от януари месец пред всяко дело тук за убитата Евгения и нарязана в куфар се събират нейните близки, роднини, приятели. Днес пред съдебната палата имаше много хора. След това те се качиха и в съдебната зала и всички те, повече от 20 души в съдебната зала, задържаха нейната снимка, за да почитат паметта и отново да поискат справедливост. За тях справедливостта е една доживотна присъда. Вижте какво още казаха те преди делото. Бабата съм на Евчето. Моля се за една справедлива присъда. Доживотен затвор и за двамата убийци, където лишиха от живот моята внучка и потопиха в скръб за цял живот цялото ни семейство. Дано да има справедливост. И за двамата няма милост. Няма милост. Този, който е обвинен като помагач, така наречения баща на Орлин Владимиров, Пламен Владимиров, също да получи присъда, защото е много вероятно на него да му се размине. Това е много добър момент съда да застане за думата си и да покаже на хората, че те могат да бъдат защитени. Ние оставаме тук в съдебната палата, за да видим каква присъда ще прочете Софийския градски съд за Орлин Владимиров и баща му Пламен Владимиров. Да, след края на делото очакваме присъдата. Кари, благодаря.
Тази вечер кинолитературният фестивал Сине Либри ще обяви победителите в конкурсната програма. 10 филма, вдъхновени от разкази и романи, ще се състезават за отличието. За първи път фестивалът ще отличи и документален филм. Преди церемонията по награждаването беше представено и журито с председател Уилям Болдуин. Американският актьор пристига за първи път в София за Сине Либри, както и да снима филм у нас. Церемонията ще се проведе до вечера в НДК, а фестивалът продължава до 29 октомври. Операта в Сидни празнува 50-годишен юбилей. Преди половин век на днешния ден кралица Елизабет II открива една от най-известните концертни зали в света. Един от шедьоврите на съвременната архитектура всяка година привлича около 11 милиона посетители. Операта в Сидни е част от списъка на световното културно наследство на ЮНЕСКО. Построяването ѝ отнема 14 години и струва над 102 милиона австралийски долара. Любопитен факт е, че архитектът на сградата, дъчанинът Йорд Уудсон, никога не е посещавал своето творение. Ед Ширан идва в България, за да представи супер успешното си турне Mathematics. Датата е 31 август до година, а мястото – националния стадион Васил Левски в София. Концертът у нас е част от обиколката на артиста в Азия и Европа през 2024. Специален гост на турнето е Калъм Скот. Билетите за шоуто на Ед Ширан влизат в официална продажба в 10 часа на 26 октомври, четвъртък. Listening to our favorite song. When you said hello to me, I whispered underneath my breath. Hey Bulgaria, I'm going to be coming to the Vasil Levski Stadium. I hope I said that right. In summer 2024, this is going to be my first show in Bulgaria and I cannot wait. Go to edsheeran.com for details and I'll see you there. Следват прогнозата за времето и спортните новини. От мен приятен ден и довиждане! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News!